Мили фенове, желая ви здраве, весел живот и по-голяма поддръжка към младите футболисти на Берое Стара Загора. Берое е бил и ще бъде от векове за векове. Знам, че вие много обичате Берое и преди по наше време и сега. И трябва да изпълните стадиона и да поддържате този отбор, защото той има бъдеще и смятам, че повече млади състезатели ще влизат от школата на Берое.